Здравей, България! Време е за по-дългосрочната прогноза. На картата на Ники Василковски сме. Разделяме ни Ники до сряда и след сряда, кажи. Обещал ни е лято до някъде, после есен. Не, общо взето, до края на този месец така тенденцията си се запазва за един топъл септември, по-топъл от обичайното. Дори с температури, които в някои периоди ще достигнат предела за този месец. Тоест около и може би, не може би, а сигурност около 35 градуса сега 13-14 септември, кулминацията на това затопляне. Слънчево ще е до първи учебен ден, това, което си говорихме. Учениците традиционно ще им върви по вода. Тогава всъщност е единият динамичен период, който се очертава от 15 до към, може би, до 17 септември. Валежи, които грамотевични, валежи с нали, краткотраен летен характер, локални, не обхващащи цялата страна. Интересното е, че за този период все още метеорологичните модели посочват, че това смущение ще обхване централна, западна и североизточна България, без да засегне толкова крайбрежието. Това за хората, които като мен са си планирали някаква отпуска. Това тук много червени дни, с тъмно червено всъщност. Много червени всъщност са по-високи температури. Като цяло вече по крайбрежието температурата стои около 23-24 градуса, докато ето тези червените точки около преди първия учебен ден, тогава ще е до към 25-26, малко по-топло по крайбрежието. А сега валежите обилни, напоителни или по-скоро бързи, кратки или е рано? Да... Временно интензивни, т.е. има някакви локални прогнози тук-там в Западна България да паднат за кратко време, примерно до към 30-40 литра на квадратен метър, което пак би могло да създаде някакъв проблем, но не това, което видяхме. Не са 300-400. Да. За целият този период нямаме такава обстановка циклонална, с буря, циклон, който да се закотви на едно място и да създаде проблем. Така че двата периода, около 15 септември и след това около 20, това са краткотрайни преминаващи атмосферни фронтове, които просто за момент създават тази динамика в атмосферата, съответно с въпросните грамотевични валежи. Температурите споменах за целия месец, като цяло се очертава топъл месец, топъл септември, който си върви по схемата най-топлия юли, най-топлия август, за много години назад. Да. Сутрин обаче, Ники, сутрин доста ниски температури. Сутрин нормално е за септември. Вече, да, дори аз вече си, така се осмелявам да си пусна и парното в колата рано сутрин. Стане 8-9 градуса и то така ти е студено. Декември? Между другото, вчера сещам се, че ми изпратиха снимки. Вчера бяха регистрирани и слани. Слани в района на Трънско. Мисля, че село Главановци беше там. Което също е нормално за този месец в традиционно по-студените части на нашата страна. Лошото е, че ако има нещо притеснително и стане в последния момент, няма кой да ни го предскаже веднага и да ни съобщи. Разбрах тук от една от нашите събеседнички преди дни, че имало два радара. Един е бил на летището. Тия, които могат веднага да уловят онова, което не уловиха или много късно го съобщиха при бедствието. Агенцията по градушките има радари, които покриват по-голямата част от страната. Между другото, малко хора ги гледат. Това на летището, за което ти говориш, е по-скоро радара на ръководство на въздушното движение, до което не всеки има достъп. Докато агенцията по градушките, всеки може да влезе в сайта. Ама кой ще влиза да си играе? Който влезе в сайта, той ще разбере, другите градушките ги било. Има как, и повечето метеорологични приложения в телефоните, те всъщност работят с тези радари и човек може да види, примерно, час-два по-рано, че ще сдуха силен вятър или че пък съответно ще вали малко по-интензивно. Да, в случая ставаше дума за количествата валежи, които наистина за Черноморието му няколко повече, така малко повече приказки. Да кажем, вече традиционно си стои този вятър, който там създава усещането за някаква прохлада, т.е. тези 25-26 градуса там се усещат като леко по-ниски. Вълнението седмица напред се очертава да бъде малко по-слабо утре и в други ден, т.е. от вторник до към петък, може би. Аз ще позволявам, може би, човек да влезе във водата. Не знам, аз много деликатно говоря за Черноморието, тъй като все още не съм сигурен точно къде по южното крайбрежие човек би могъл безопасно да влезе във водата. Да, имаше, може, обаче. Предвид, имаше всичко... и пред... предупреждения специални, да не се влиза през първите 48 часа. Да, дали ги удължиха не, или не. Не мисля, че се ги удължава. Както и да е, динамично е времето по Черноморието по отношение на вълнението, така че човек трябва винаги да се... А на север може да се плува? Колко градуса става водата? Предполагам, че да. Водата в момента се движи от 24 до към 26 градуса, дори е с градус по-висока от температурата на въздуха, което е вътре по-топличо. Както казват, септемврийския чай. Добре, нататък вече към края на
месеца 23-24, там за какви температури? Посрещаме есента като цяло с по-високи температури, ако се запазят прогнозите с преобладаващо слънчево време и горе-долу без някакви драматични събития се очертава и края на този месец. Да, когато посрещаме и есента. Нещо пропускаме ли или към финал? Пропускаме любопитните неща. Хайде да ги видим, няма да ги пропуснем. Не знам всъщност всички или поне някои хора се чудят тази буря, която наводни българското Черноморие, Гърция, Дания от този циклон, къде е в момента. Сега ще видим къде е. Той е в, къде прави в Бели, Ливия. Даниел. В момента създава, да, виждат нашите зрители кадрите, драматични кадри. Оттам все още не се съобщава за жертви. Има единствено затворени пътища, нормално при такава ситуация. Бенгази. Затворени терминали за нефтени терминали. Въобще създава сериозни проблеми. Той беше леко намалял този циклон, докато се движеше над Средиземно море. Сега вече Либийския бряг създава... Няма ли да му отслабва силата вече? Ами ще му отслабне силата вече. Там съвсем нямат и отводнителна... А капацитет е още по-малък. Да, и нещо така вече малко по-разведряващо. Ако човек се чуди утре рано при зори какво да направи, какво да, къде да гледа, може да погледне на изток и да види една комета, която се наблюдава всъщност до утре. Така ще е в най-силната си фаза. Кометата Нишимура, кръстена на фотографа, който първи е направил снимката. Това тя ли е? Утре... Тази комета? Абе, това не съм уверен. Вече е минала, ако е снимал. Или тя си минала. Утре призори много ниско се движи тя на източния, североисточния хоризонт, така че който гледа трябва да се качи на някакво място, което да няма пречки в източна, североисточна посока. Да не, няма някаква голяма планина. И яке да си вземе, нали? Задължително стрика. И яке, що ме призори, значи яке. Претракват зъбките. Добре, Ники, благодарим ти. Още за времето, по-късно в регулярната прогноза. А ние сега продължаваме.